първа в шести коридор. Буквално след секунди ще го гледаме. Да видим как ще се представи. Направи национален рекорд на 400 свободен стил, но не успя да влезе в финала, където конкуренцията, дисциплината бе жестока. Толкова много стезатели в рамките на секунда, секунда и малко. Знаете, националният ни рекорд в дисциплината е на Антони Иванов, 1:51.49. Реално това беше и последният човек, който е плувал финал за България. Мисля, Глазго 2019-та завърши седми в финалното плуване на онова европейско в малък басейн. Имам предвид преди Габриела и Диана да се класират. Това е последният българин, който е плувал финал на европейско в малък басейн. Мицин, шести коридор. Успех, Пепи! Торопитин, Молдова, Тоскан, Швейцария, Кеси, Украина, Гемов, Чехия, Рацети, Италия, Мартон, Унгария, Петър Мицин, България, Ризек, Австрия и Драчич, Босна. В шести коридор Петър Мицин, който на първите 25 метра обърна пети. Силно се надявам Петър Мицин и треньорския щаб, който се намира в Румъния, да са направили такава тактика, че да може да спести малко сили от сутрешното си плуване, тъй като не би трябвало с много усилия да влезе за полуфиналните серии този следобед и да може да спести сили, тъй като знаем, че делфина е най-физически трудният стил, а за 200 метра не мисля, че има какво да споменаваме. Той плува полуфинал в Рим на голям басейн в дебюта си при мъжете през 2022. Тази година не е плувал състезания за мъже, но направи много силни неща, много големи резултати на юношески първенства, световен европейски шампион от 400 свободен стил. Тази година на 200 бътърфлай е 1:59.67, но има време от 1:54.22. Това му е личното. 1:54.22. С това време влиза в тези серии. В момента втори Пепи Мицин с няколко поредни дължини от 14.5, 14.6, сега 14.7 на последната дължина. Мицин със страхотна скорост. Браво, Пепи, браво! В шести коридор Петър Мицин води в момента. Тръгна малко по-обрано, но скоростта му е впечатляваща. Дава сериозна заявка с добро представяне. И в полуфиналите тук, макар и да има само две серии, общо 19 състезатели, топ 16 се оформи от 16 такива и само трима отпадат. Мисля, че Мици няма да има никакви проблеми да влезе в полуфиналите. 1:55.28, намали скоростта на края с дължини от 15.3-15.1, макар че в голяма част от дистанция се движеше в рамките на 14.5-14.7. Това е най-добро постижение за Мицин през тази година, през този сезон, защото имаше 1:59, но разбира се, личното му остава 1:54.22. В момента 1:55.28. За мен той плува с резерв. Поне е в финалната част на дистанцията. Някои бих казали, че е уморен от тежката година и на наситената програма, но според мен има още скорост и може да слезе под 1:55. Това е моето скромно мнение. Близо е до тази граница. Да видим дали това ще се случи в полуфиналите. Мартон от Унгария с 1:54.95. Първи спечели тази серия. Мицин успя да бъде по-бърз от Ризе, Крацети, Гемов и всички останали. Втора серия на 200 делфин, където е Ное Понти. Понти вчера направи европейски рекорд и разбира се нов рекорд на европейските шампионати. На 100 бътърфлай стана европейски шампион. Втора от две серии. Мицин вече се класира, поне по това, което виждам, официалните резултати още преди края на тази серия, така че още едно участие в финалната сесия до вечера. Петър Мицин за момента с второ време, да видим как ще изплуват тези състезатели тук с най-доброто време. Ное Понти е 1:49.42. Интересно ми да видя дали Ное Понти ще може да прехвърли тези подводни, които видяхме на 100 метра в 200 метра. На 200 метра е малко по-трудно да се правят подводни, тъй като знаем, че мускулите работят на основа кислород. И в момента, в който влезем в един кислороден дефицит, те започват да се изморяват още по-бързо. На първите 100 метра първи е Рамон Кленц от Германия с
равномерно плуване на първите 4 дължини от 14.6. Ное Понти плува в рамките на 15-те секунди, на границата на 15-те от началото на дистанцията. Той е в четвърти коридор, до него е Грегор Зирк в пети, Кленц е в шести и продължава да води. Понти обаче има достатъчно много скорост да може да е в темпото на Кленц без особен разход на енергия и да направи време, което да го вкара в полуфинал. Той едва ли ще хвърли всичко, но от себе си няма и нужда да го прави, защото времето, което ще даде след тази дължина, според мен ще го вкара в полуфинал с огромна лекота. Само 3 от 19 отпадат, така че сами си представяте за какво става дума и колко по-леко е на тези състезатели в момента, гледайки резултатите от първата серия. Понти, каква скорост на последната дължина. 1.54.38 с огромен, огромен резерв плува. Той може да слезе и под 1.50 с огромна лекота. Останалите, втори завърши Милдред с силна финална част на дистанцията. 1.55.41. Трети Кленц, който тръгна силно. 1.55.42. Новия европейски рекордьор на 100 Butterfly демонстрира страхотната си форма в края на годината и на 200 Делфин и плува с много голям резерв. Полуфиналите се затварят от Кенан Драчич, 16-то време за Босенец, 1.58.36, а Петър Мицин влиза с трето време в полуфиналите на 200 Butterfly, 1.55.28. Личното му е в рамките на 1.54, така че може да се доближи до него. Има потенциала да го направи в следващите етапи на състезанието. По-бързи от него са били само Ное Понти, 1.54.38 и Рихард Мартон, 1.54.95. Браво на Петър Мицин. До вечера, освен двата финала на Диана Петкова на 100 Четано и на Габриела Георгиева на 200 гръб, ще гледаме и полуфинала на Петър Мицин на 200 Butterfly. Мислиш ли, че има резерв? Още скорост в края на дистанцията? Ами... Надявам се. Надявам се да има резерв. Надявам се да не сме видяли това най-доброто от него и те първо да ни предстои да видим точно това. Обърна седми на първите 25 метра. Има ли резерв на старта? Обърна седми, според мен можеше да, тъй като в полуфинала се влиза с време 1.58, можеше да поспести още сили от сутрешното плуване. Както казах, 200 метра делфин е много тежка физически дисциплина за плуване и можеше да си спести малко натоварване за до вечера, но да се надяваме, че това е едно преценено плуване и че това няма да му повлияе. Мислиш ли, че Петър Мицин е човек, който понякога пренатяга нещата и се натоварва сам себе си повече от нужното? Има ли нещо подобно според теб? В тренировките, в програмата, която той, треньорът му, личният му треньор Николай Вакарев си избират? Ако трябва да бъда честен, строго зависи от състезателя. Има състезатели, на които това им влияе добре, има такива, на които не им влияе добре. Аз лично съм разговарял с Екатерина Аврамова и тя ми е казвала, че преди голямо състезание предпочита да не почива толкова, а да плува по-тежки серии, защото така се вработва по-добре. Така че строго зависи от състезателя. Някои се нуждаят от повече почивка, други от по-малко. Да се надяваме Мицин да е в добро състояние и до вечера и да влезе в топ 8 с трето време в полуфиналите на 200 Делфин. Още една дисциплина. Тук вече говорим за щафетно плуване. 4x50 съчетано жени. Във втори коридор е Италия, в трети Естония, в четвърти Дания.